Акира получава награда на един научен панеир за най-информативен проект. Трофеят и е във формата на квадратна пирамида и е покрит с лъскаво златисто фолио. Ето как изглежда пирамидата. Колко златисто фолио е било необходимо за покриването на трофея, включително и за долната му част. Дадени са ни някои от размерите в инчове, и искаме да намерим колко златисто фолио в квадратни инчове е било необходимо за покриването на трофея. Тоест, търсим лицето. Сега спри видеото и виж дали можеш да го намериш. Колко златисто фолио е било необходимо за наградата. Нека го пресметнем сега заедно. Всъщност в задачата се пита колко е лицето на повърхността на квадратната пирамида ще трябва да включим и основата, защото се търси лицето на златното фолио. Това трябва да намерим. Понякога, просто като погледнеш фигурата, можеш да намериш търсеното нещо. Но за да сме сигурни, че няма да пропуснем някоя част, ще направя разгъвка на тази квадратна пирамида в две измерения. Ще си представим, че разтваряме от тук от върха. Ще разрежа по този ръб и по този ръб ето тук. По този и по този ръб. Всички ръбове свързващи триъгълните страни. Как ще изглежда нашата пирамида? Ето сега ще я разгъна. Отдолу си остава квадратната основа. Ето я квадратната основа. Ето тук. Ще направя приблизителна рисунка. Размерите на нашата основа са 3 инча на 3 инча. Знаем, че това е квадратна пирамида и всички страни са равни. Дадена ни е само една страна, но и другите ще са по 3 инча. И сега нека да разгънем триъгълниците. Триъгълниците ще изглеждат по ето този начин. Тази рисунка е приблизителна, защото чертаем на ръка. Това е една от триъгълните стени и всяка една от триъгълните стени ще има лице като другата. Причината, че ще имат едно и също лице, е, че имат една и съща височина и тя е 6 инча. Тук имам също височина от 6 инча, тук имам също височина от 6 инча и тук имам височина от 6 инча. За да намерим колко златисто фолио е било необходимо, ще трябва да намерим лицето на фигурата, което ще е сборът на лицата на тези фигури, ето тук. Лицето на квадрата в центъра е много лесно за пресмятане. 3 инча по 3 инча, което е равно на 9 квадратни инча. А сега за триъгълниците можем да намерим лицето на един от тях и да го умножим по 4, тъй като имаме 4 триъгълника. Лицето на този триъгълник ще е половината от основата, която е 3 инча, по височината, която е 6 инча. Нека да го запишем сега. Лицето на единят от триъгълниците ще бъде равно на 1 втора, умножено по основата, която е 3 инча, умножено по височината, която е 6 инча. 3 по 6 е 18, а 18 делено на 2 е 9. Значи лицето на този триъгълник ето тук ще бъде равно на 9. Нека всъщност да напиша с черно лицето на квадратът ни. Той е 9 инча. А лицето на триъгълникът ни също е 9 инча. Тогава колко ли ще е цялото лице? Това ще бъде равно на лицето на квадрата, който е 9 инча. 9 инча плюс 4, защото имаме 4 триъгълника по лицето на единят от триъгълниците, който е 9 инча. Значи това тук са лицата на всички триъгълни стени и разбира се, като прибавим лицето на квадратната основа, ще получим 9 плюс 36, което ще бъде равно на 45. Значи открихме, че 45 инча на квадрат златисто фолио са били необходими за покриването на трофея, включително и за долната му част.